Мончо, ко правиш бе? Ада слон голям да е. Ама яла насам бе човек, яла насам, виж че... така, яла, прескочи моята. Прескочи ги, прескочи ги. Майко. Мончо, какви са тия работи бе? Чакай бе. Айде, събирай. Майстор ли съм бе? Какво вадиш там? Майко, кой така? Какво правиш бе човек, ти ги дигната не мога. Ти па стани преди мене. Пешо. Кепа. Какъв кеп със сърце, не може ли го извадиш? Абе, вадат ли тия макари бе, Мончо? Гледай това вадица, майко. Ама ти се играеш май? Аз го карам да пасе тревата ме кара. Еха! Майко. Ама но така се не ловат рибите бе. Пусти го това бе, пусти го. Там. Тук от дупе риба не еде. Само няма да викаш. Големе. Чакай сега да го...